Добро утро! Как сте? Как беше седмицата ви? Как беше вашия уикенд? Надявам се, че сте си изкарали чудесно. Виждам, че в България времето е прекрасно, докато тук вече се поразвали. Сега ще ви го покажа, за да видите какво е навън. Вали, духа вятър. Типично английско време. Както казват тук в Англия, back to normal. Ще пусна едно кафе, защото иначе не мога да се събудя. Ако поспре да вали, ще ви разходя. Тук е с нашия район. За малко, защото не ми е много приятно като вали, честно казано. Не, че нямам яки или чадър, то тук чадър понякога е сложно, днес духа доста силен вятър, така че чадър няма как да използвам. Ако малко се пооправи, ще излезем да се разходим и да ви покажа поне част от нашия район. Тези дни трябва да отида да си купя някои неща за есента, тъй като съм от хората с бяла кожа. Имам нужда да си взема нещо, което все пак да ми предпазва кожата. Освен това, гланцовите за устни са ми вече доста поизхабенки. Трябва да ги свърля, да си взема нови. Но така, момент, само да си сложа кафенцето. Но все пак трябва да отида и да си купя някои неща. Ще видим ако не остане време, ще видим. Може да отида и да си взема нещо. Искаме със сякаш някакъв нов гланц да си взема. Изобщо да видя какво има. Скоро гледах една друга блогърка, която показва, че на фирмата на Боби Браун, мисля, че Боби Браун беше фирмата, има много хубави гланцове в момента за устни. И не само. Има си разни хубави неща. Изобщо някакси ние жените си намираме някакъв повод. Честно казано, особено при смяната на времето, че се иска някакси нещо по-така да си вземеш, да промениш. Момент да си оправя тук машината. И така, кафенце. Нямам мляко тази сутрин. Някога си слагам, правя си така нареченото бронирано кафе, което между другото е много приятно. Това е сега, както съм си направила кафенцето. Слагам си вътре една лъжица масло и една лъжица кокосово масло. Това нещо след това си го разбърквам. Разбърквам си го. Сега ще ви покажа с какво си го разбърквам. Ето с това си го разбърквам. И трябва да ви кажа, че вкусът е просто уникален. Но и кокоса ми свърши и няма как да го направя. Пак само с масло пробвала съм, честно казано. Става изключително блудкаво. Добре, пия си кафенцето и след малко пак ще се видим. Секунда, само че някой ми чука там на входната врата. И така, да си пина кафенцето. Днес като цяло нямам кой знае какво да правя. Затова може би ще изляза да се поразходя. Нищо, че вали. То тук общо взето... Но тази година по-рано започна есента. Тази година като че ли още с началото на септември времето се поразвали. Искрено се надявах да има тази мека есен.
с прекрасното топло слънце, с падащите листа. Предполагам, че ще има такива дни. Сега в петък го дават да е най-топло, 26 градуса, но от другата седмица вече си започва наистина есен. Ще вали, сутрин няма да е повече от 7-8 градуса, през деня до 14 максимум, но ще се справим, това е нормално. Искрено се надявам, че ще има и хубави слънчеви топли дни. Честно казано ви завиждам, защото виждам, че сега в България си е още топличко. Още се стига там до 28-9 градуса. Така че наистина мъничко ви завиждам. Искам да честитя и първия учебен ден на всички ученици в България. Тук децата започват по-раничко. Моя син, който е secondary, започна още на 5 септември. Искам да пожелая на децата най-вече да са здрави, да имат много приятели, да получат много знания, да бъдат щастливи, да учат и да се забавляват. Пожелавам и на родителите, както и на себе си, много търпение, защото не е лесно. Спомням си, като беше в първите класове, като че ли се върнах отново в училище. Въпреки че тук системата е доста по-различна. По съвсем друг начин се учи, по съвсем друг начин се предлага обучението, по съвсем друг начин се изчислява, например, в математиката. Аз реших, че, нали, както аз съм учила в България математиката, така ще е и тук, но в един момент осъзнах, че по този начин го обърквам и в крайна сметка се опитах да разбера техния начин на преподаване, рових се навсякъде, изчетох какво ли не, но честно казано и аз не съм добре с математиката. По принцип това не беше моят любим предмет. И доколкото можах, му помогнах, но сега вече е тинейджър. И в крайна сметка го оставих да си учи по начина, по който там му обясняват, просто за да не го обърквам. Пишете как е при вас. Имам племенница в България и тя тази година е седми клас. И разбирам, че матурите ще имат някакви промени. Изобщо да ви кажа, аз те с матури някак си като че ли не ги одобрявам. По мое време имахме матури само когато завършвахме. Тогава беше 11 клас. Мисля, че по този начин някак си с тия матури в 4-ти, после в 7-ми клас. Децата се стресират сега. Колкото и да са, нали, деца, колкото и да са млади организми, които сравнително бързо се възстановяват от стресови ситуации, въпреки това смятам, че е много стресово. Тук също има матури, но значи първите матури са в 6-та година. Те тук не са на класове, а са на години. В 6-та година, което мина доста лежерно, ако трябва да бъда честна. Извикаха ни в училище, родителите ни събраха, обясниха ни да не се притесняваме, да не се тревожим, децата да не се стресират, ще ги подготвят и всичко ще е наред. И наистина така беше. Сега следващите матури, ако не се лъжа, беше GCS, нещо от сорта. Не съм се задълбочила. Ще бъдат, значи той сега е 9-та година, ще бъдат в 11-та година. И следващите матури вече ще бъдат в следващата година ще бъдат следващите матури. Тук даже не мога да кажа, че са матури, ами са някакви изпити, за да се види докъде са стигнали, какво са усвоили.
Следващите ще бъдат в 13-та година. Тогава са на... 13-та година. Чакай, сега, синът ми е 9-та година. 11, на 16. Мисля, че на 16. Тогава обаче вече са изключително важни, защото от това какво ще покажат като резултати ще е ясно къде могат да кандидатстват и дали могат да кандидатстват в тези колежи, които всъщност те си мечтаят и искат да кандидатстват там. Така че да сме живи и здрави, ще стигнем до там, да видим. Още не може да се определи на 100% какво иска. Сега, тази година, например, 9-та година, доколкото разбирам, ще имат право да избират 3 предмета, които да учат по-засилено. Изненадващо за мен каза, че щял да избере, нали, английски. Той английския си го харесва и си му върви чудесно. География. Интересно. Как е решил география, но явно му е интересна географията. И дизайн и технологии. Значи, дизайн и технологии е много интересен предмет. Това е нещо, между другото, подобно на нашето трудово обучение, което имахме едно време, само че тук тези дизайн и технологии наблягат на работа на компютър, моделиране на всякакви наистина дизайнерски проекти. Отделно проектите, които правят, понякога ги правят на слайдове на компютъра, изработват ги там и след това ги правят практически. Интересно е. Даже учат и готварство там, което също е много интересно. Скоро правеха паста, интересна такава с сирене някакво слагаха вътре. Вкусно се е получила. Аз нямам проблем с моето момче. То се научи да готви и винаги е проявявало интерес. И даже му казваме, че гладен няма да остане. Каквото и да иска да учи и каквото и да иска да работи, гладен няма да остане. И така. Тук е интересно от гледна точка на това, че не се учи просто една суха материя. Обучението протича доста креативно. Залага се на логическата мисъл на децата, на това как децата си представят дадения материал в предмета, който изучават. Оставят ги да имат собствено мнение. Сега, нали, не говоря за математика и там точните науки, които, нали, сега там, въпреки че и там понякога го правят под формата на вид игра, куизи и така нататък. И това е. Общо взето така е в училищата тук. Напишете ми вие как се чувствате. Аз винаги съм леко напрегната. Но понякога се оказва, че няма за какво. Всички минаваме. Никой не е бил идеален. Аз също не бях идеалната ученичка, нито бях отличничка. Имах предмети, които са ми идеални. Нали, там се справях перфектно. Но определено математиката не беше моето. Много ми беше трудно, много ми беше сложно. Така че в момента аз не проявявам, как да кажа, някакви свръхамбиции, да го тормозя, да вървя подиримо, решавайки тия задачи.
той си сяда, имат си програма на компютъра с домашните. Сам си сяда, сам си решава. Ако нещо не може да не му е ясно, се обръща към мен или пише директно на учителя си. Значи тук имат опция да изпратите мейл на преподавателя си, че определена задача не я разбират или не могат да се справят. Би ли могъл учителя да им обясни, което е, между другото, е много готино, защото непрекъсната връзка имат помежду си децата с учителите. И това е чудесно. И т.е. тук е направено така, че родителите да не бъдат на 100% натоварени, а по този начин децата се учат на самостоятелност. Днеска ми е много скучно. Много скучно, тъпо. Предполагам, че е заради глупавото време, което, ето, ще ви го покажа отново. Даже се е раздухало. Но може и да направя една обиколка тук в нашия квартал, малко така на въздух да изляза, нищо, че е гадно и облачно. Да си изпия кафето. И така. Това лято не можахме да се приберем, което ми е изключително тъпо. Обичам да се прибирам в България. Лятото задължително. И трябва да ви кажа, че за да съм на 100% откровена, мисълта, че лятото ще се прибера за един месец, някак си ми дава една енергия да изкарам годината тук. Мрачното време, дъждове, ветрове, въпреки че да ви кажа честно, за тези години, в които съм тук, климата наистина много се е променил. Вече не е чак толкова дъждовно, да не говорим за прословутите мъгли, нали, за които всички говорят по принцип. Тук някакси климата се променя. По-миналата година, лятото сме стигали до 40 градуса, а тук, повярвайте ми, 40 градуса ги усещаш като 45. Направо, имах чувство, че щях да умра, когато вървях по улиците, докато се прибирам. И като се прибирах вкъщи, като се погледнах в огледалото, цялата бях червена. Просто изглеждах така, като че ли всеки момент ще се строполя. Но, за съжаление, това се дължи на факта, че тук всичко е бетонирано. Нали, изключвам това, че има много паркове. Говоря за улицата. Например, от спирката или от метрото до вкъщи, докато вървиш, ти вървиш по улица, по булевард, там, където всичко е асфалтирано. И трябва да ви кажа, че се чувстваш отгоре ти пиче, отдолу ти напича и ти си в средата, се едно си във фурна. А и тук слънцето съм забелязала, че е някакси по-ярко. Значи, когато грее слънцето, го усещаш по кожата си, се едно да изгаря. Не е както при нас в България, нали, да ти е топло, горещо ти е, нали, усещаш пак, но тук просто имаш чувство, че те изгаря. И е много ярко. Но трябва да ви кажа, че със всичко се свиква. Със всичко се свиква. И така. Ще се видим пак. Ако се оправи времето, ще ви разходя малко тук из нашия район. В парка няма да отидем, защото когато вали дъжд, в парка е калничко. Въпреки че прекрасни алеи, тривичка, но честно казано не е приятно. Нашия парк, който е тук буквално зад нас, е също прекрасен, защото той, например, се състои от 3 части. Ще ви го покажа. Интересен е. Ние обичаме понякога да се разхождаме там. Даже имаме любими дървета. Имаме една секвоя, която много обичаме и всеки път, когато отидем, се докосваме. Аз обичам така да докосвам дървета, да ги
пригърна дори, даже и детето си го научих така. Някаква енергия такава получаваш. И така, ще се разходим. Стига да е слънчево, топло времето, ще ви го покажа. Дървото е прекрасно. А и не само него. Значи има дъбове, които са сигурно на по 100-200, да ни кажа и повече години. Такива огромни дървета. Огромни. Никога не бях виждала толкова огромни дървета. И дори понякога си мисля, Боже, ако тия дървета можеха да говорят, кой знае колко неща интересни щяха да разкажат за живота, който са видяли. И така. Ще си видим. Аз си допивам кафенцето. Ще погледна дали е спряло да вали. Духа вятър. Не знам какво ще се чуи. Ако изляза навън. Но може би ще пробвам. И така. Сега си изпием кафенцето. И ще се видим отново. Само се включвам да ви кажа, че за съжаление няма да можем да излезем. Продължава да вали и да духа. И виждам, че видеото стана доста дълго и за да не ви е скучно, ще се видим следващия път. Пожелавам ви прекрасен ден. Повече усмивки и настроение. Общо взето зависи от нас как ще ни мине деня и как ще се чувстваме. Понякога деня започва зле, пък свършва добре. Така че усмихвайте се. Ще бъда щастлива, ако коментирате, ако сложите лайк и ако се абонирате за моя канал. Прекрасен ден ви желая!